Може би на взривните действия на мините се отвори още повече с голяма плътнина. Тя вече е вътре. Представаме, може да видим. С обувки ли да влезам? Взема ли да. Погледни. Отвори се вече. До така, да е съпругата ми е наблюдава постоянно и сега се отвори буквално на цяло. Аз не мога да влагам нови средства, да къртя, да замъзвам на някого очите, когато... Изселват, да. Да, изселват. Защо да влагам средства? Това не е ли абсурд абсолютен? Да влагам излишни средства за нещо, което след няколко години ще дойде да рушат багера, ще го рушат.